специално за всички гости. Ела! Сол! Еша! И така, от щастливата мама Танир, щастливия дядо Бисер, за своите деца най-вече, за малкия принц Бисер, за цялата фамилия да сте живи и здрави! И аз е фамилияк и яша! От щастливия дядо Бисер и щастливата баба Алтана, значи 50 евро за оркестъра, сена ми печа веки, най-вече за малкия принц за Бисер, и 20 евро за Ставей студио, намерено студио. И така пристигат още 40 точки от щастливите родители за малкия принц Бисер, специално за цялата фамилия, за малкия Бисер, за принца. Ела, легендо! Sikno ko telefoni mange pene kan ju lo baktalo fiam dilo mochamo o bisere vo princo ko telefoni mange pene kan ju lo baktalo ai di ashi asha mit chaveske ai di ashi asha e bisereske Ayde yaşa yaşa Met Chavezke Ayde yaşa yaşa Hepi serezke Skupi gosti, pozdravim specialno najštastivite roditelji Za malkija princ, za Biser Za cijelata familija Paro se rami, taro kako, apačo И от малина от гостите от Англия, за виновника, за принц Бисер, за неговите родители, за всички гости. Еша! Ела, шампион! Цак, цак! Let's go! Жами Али Мочаво, от тато си бахта, Принцовски, айди яши яша, мет Чавеске, айди яши яша, епи Сереске. Цак, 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 цак! От щастивите родители за малкия Бисер специално, от Абачел специално, гостите от Англия, Пепалеске, Бисереске, значи Пепалече, За виновника, за неговите родители, за всички гости, за Чуабачо Бешеро. Цак, цак! И от баба Тани, и от дядото Бисер, за нашите скъпи гости от Италия, за Жарко и Даниена, за шефовете! Цак, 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 цак! Айде, шефке! Kajuno baktalo Pijam dilo močava O biserevo princo O telefoni manke pene Kajuno baktalo Ajde jaši jaša Med Čavezke Ajde jaši jaša E biserezke I odrome za čalno familija Ajde jaši jaša Med Čavezke E bisereske Che da nasi non chiede Mi godi sa oreste Di capire me
Luchamos cada barrio ver, champion y otra camomel. Luchamos da putlacho, se nos ve tu cantarel. Ay, día se acha, me chaves que. Ay, día se acha, e piseres que. Bravo, bravo, maestro.